3 причини, поради които може да имате тревожност. Първата причина е хроничен стрес. Хроничният стрес се трупа с години, с месеци, тялото ви постоянно е под напрежение и в един момент то просто спира да функционира правилно, защото е изтощено, не знае как да изолира този стрес от себе си, не освобождавате напрежението и тогава идва тревожността ви и вие започвате да се чувствате зле. Второто нещо е нереализиране емоции. Това означава събиране на гняв, на емоции, които не сте изразили, дали е било тъга, гняв, чувствали сте се потиснати по някакъв начин, това не сте го обработили добре и тогава тревожността започва да идва във вас, започвате да ставате много тревожни, да премисляте много нещата, винаги да си мислите, ами ако стане нещо в бъдеще, което може изобщо да не е така. Започвате да се въртите в този мисловен кръг и тревожността се засилва все повече и повече. Естествено, ако не се научите чрез техники и упражнения и малки навици в ежедневието, които трябва да промените, за да отпускате това напрежение, да се научите как да обработвате тези емоции, тревожността ще стои във вас и няма да ви напуска. Също така към тези емоции спадат и травми, които сте преживяли може би в ранното си детство, може би по-вкъсен етап. В някакъв етап сте преживяли някаква травма и не сте успяли да я обработите правилно. Естествено, това не става лесно. Точно тук имате нужда от терапевт, от някой, който да ви помогне, за да може да обработите тези емоции. По принцип, човек сам трудно се справя с такива травматични моменти. И тук също идва на места хормоналния дисбаланс при жените. При нас много често хормоните ни се бушуват. Много често жените, които страдат от тревожност, преди да ви дойде цикъла, изпитвате много повече тревожност. По време на самия цикъл също имате много повече тревожност. Това е заради хормонален дисбаланс, но и като цяло много е важно за всички жени, които страдат от тревожност, да си правите периодично кръвни изследвания на щитовидна жлеза и на хормоните като цяло, за да знаете, че всичко е наред и че всъщност това е тревожност, което имате наистина и към което трябва да работите. Съответно, пак повтарям, здравословните навици, това да спите добре, да се храните добре и да спортувате помага много при тревожност.